Любовно писмо. Не са много за мен тия неща, обаче човек трябва да излиза от зоната си на комфорт и да се предизвиква. Пиша това писмо вече хиляди пъти. Пиша и смачкам. Сякаш пиша не на хартия, а пиша като съобщение и вечно изтривам, защото чудя се какво все още в теб намирам. Но всъщност това, което винаги е в сърцето и дали мога да опиша на хартия, дали ще стигне това мастило и когато опиша тази магия, която е в сърцето и вечно ме пали и изгаря. До любовта е пламък, който ме кара да стоя нощен буден, да мисля, да чувствам, да усещам. Все едно си там. И в миг, щом затворя очи, си там, а щом отворя, изчезваш. И след това отново търся твоя лик. Затова, ако запиша на хартия, може би няма да изчезва така, както стоиш само в ума.